Аз се занимавам с древната руска литература от 10-я до 17 век. А древноруската литература е свързана с българската през цялото време. Това са 7 века на връзки с българската литература. Тези връзки през различните епохи са били различни. Но преди всичко най-голямата и най-великата връзка е, че ние сме получили литературния и книжния език от България. Несъмнено е, че нашето богослужение, нашата книжнина са били пренесени у нас преди всичко от България. До момента, когато в Русия са започнали да превеждат книги направо от гръцки. Обаче от гръцки се е превеждало пак на езика, който сме получили от България. Затова връзката с България, тя се е осъществявала чрез книжността, чрез езика. А според мен и по други пътища, чрез изкуството, разбира се. Чрез изкуството на пеенето, на богослужебното пеене. Всичко това се е предавало у нас от България. Оказвало е влияние върху фолклора. Фолклорът от своя страна е влиял върху онази музика, която е идвала при нас от България и е създавала богатството на руската култура. Епохата на златния век на българската литература е била забележителна в областта на езиковото творчество.